Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в следващия епизод на Garry's Mod Prop Hunt. Преди да започна да ви напомня за предстоящата фен среща, която е съвсем скоро, по-точно на 9 юни. Там ще можете да се видите както с мен, така и с останалите членове на пакта. Също така ще има гейминг турнир, музикално представление, лекции и какво ли още не. Линк към самото събитие може да откриете долу в описанието. А ако искате още на тази игра, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно клиране! О, женско педо! Айде, отивайте да се чифтосвите. Айде, гония. А, тук, кой ще чифти алфа мушкар? Чакай! Ей, фак! Айде, зарязахът. Ела тука. What? Бати джинят. Човек, как не се спука? Ето така знаеш, че е качествена диня. Не, така знаеш, че е ГМО. О, не! Човек, двама са върху мене, не мога да повярвам. Тя си, чакай, че си десна, чакай! Човек. Има човек в стаята ми, който е сляп. Бате, не, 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 видяха ме. Ей, за това мраза тош. Той ми затвори, той ми затвори вратата. Ей, сега го загазих, ей, сега го загазих, ей, сега го загазих. Ух. Не, бе, остави! Остави! Окей. Не, не, гадняр! Аз се стъкнах. Браво, а ние сега започнахме. Да, сега съм стъкнал, мен ме спално върху конус, човек. Чакай, къде си? Не, не! Къде ами си? Аз съм един червен конус, забил се върху червен конус. Чакай, оранжев. Чакай, къде, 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 къде? От терасата ще ме видиш. Ама напиши Ян стък, напиши Ян стък. Чакай, някой от тези тук ли? Блъскама, ето те, ето те! Да. Давай, пиши Ян стък, бързо, монстре! Да, ще те спася! Го. Ама гледай някъде, където е свободно! Човек, аз трябва да бягам! Я да видим колко време ще оцелееш! Аз те виждам! О, чакай! Чакай! Не, не, не! Човек, мене ме видяха! Мале, мале, мале! Бързо, бързо, бързо! Бягай, бягай! С 200, с 300, 400! Бързо бе! Карай, карай! Гадна бутилка! Не, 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 пак това същия! Пак това същия! Иска да ме убие! Човек! Не! Не бе! Не, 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 не! Затвори се! Врата! Ох! Така! Драги готвачо, какво ще готвим днес? Внимателно поставяме стека в... Много си внимателен, чакай, аз ще го държа. Ела. Чакай, тихо. Браво. Махаме тия ненужни присъдове, ще готвим като в средновековието. Айде бе, заставай върху котлона, а така. И сега го оставяме така за 20 минути. И слагаме умара на другия котлон. Окей. Махай се ти, газ мазна. Това не може да бъде преместено. Ма ще го мръдна, не ми покаря, окей, изчезвай. Готово. Изчезвай. Чакай да не забрави малко веро, за да е чисто. О, веро е, не, ще ми унищожи шаленето. Не, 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 трябва да е чисто. Е, тостер, какво правиш, бе? Махай се от тук. Айде. Те продадах вече, махай се. Хайде и малко рибка да добавим. Чакай. Бутилираната вода не я забравя. Опа, абе, чакай. Не, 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 нищо не си видял, нищо не си видял. Ето така. Зеле без зеле не може. Опа. Динята, човек, едно от най-важните съставки. Добре, давай още. Браво на теб, видях какво направи. Един вурс ще сложиме. Къде ще изчезват храните? Сериозен съм. Да не ги изяжем, бе. Ей! Чакай, задавих се. Взел съм се да работиш, не да ми ядеш храната, бат. Човек, как смеш ти, гад. Така, хайде нагоре, бързо, бързо, бързо. Какво ще станем този път? Не знам, аз съм чаша. Чакай, искаш ли аз да стана сапун? О, някакъв стана маса! Как се прецакай той? Станах риба, но рибата е твърде гад. Монстъре! Какво? Чакай! Той се заклещи в мен! Не бе, брато бе, защо бе? Той пич не е реален.
Моля те, моля те. Добре, отклещен съм. What? Човек, замръзна ми рибата. Замръзна му рибката на Васил. Леле, хора, добре, готов съм. Не, не те виждам. А, видяхте, видяхте. Иди си под тази маса, да, аз съм бургера. Виж под земята, човек, аз съм бургера. Чакай, чакай. Този ми привлича вниманието. Така, давай, приятелю. Не бе, не бе, не бе, не бе, не бе. Разкари се от тук, зале гадно. Всички сме някакви продукти. Има и също някаква мръвка, човек. Да, да. Това е до мен. Аз съм бургер, човек. Стана на бутилка. Тая жаба. Видя бутилката. Хайде, разкари се, разкари се, разкари се. Не искам никой да има до мен. Така. Мисля, че съм готов да действам. Чакай, не. Жабата, докато не се махне, не, нищо не е готово за действие. Да, трябва да се разкара този гаден жабок. Този сад човек е гладник и ще стои през цялото време тук. Виж какъв гаден детектив е. Уоу! Човек, страх ме е да мръдна. Виждат ме от всякъде. Въй, ако някой ме затвори с касетка, ще му бъда много благодарен. Това, което ти обичаш да правиш. Да хвърляш предмети върху мен. А, той е върху мен! Човек! То се стъкна, то се стъкна, то се стъкна. Не, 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 не се, не се, не се. Ами, имаме 20 секунди, дай да се почерпим. Какво ли ще стане, ако се комбинирам с сандвичите, с рибата ти? Не бе, не бе, стига бе, стига мърда! Майте видяха, монстъре, монстъре! Няма да ти си луд, то се самоби, уби мечката, браво на монстъра, гейм овър! Yes! Спечелихме! Уху! Рибка за всички! Давай да ги избием, давай да ги избием сега, бързо! Видях един салам, видях един салам! Ема така, гаден, малък, салам, умри! Къде? Човек, не мога, много е малък! Трябва къде? Да умре! В кухнята, бяга! Опитвам се да го следя, но виждам, не ми се получава! Чакай, чакай, стой! Монстър е помни... Оу, браво! Но се самоуби! Монстъра се жертва в името на Салама! Каква велика постъпка от негова страна! А! Той е мръдна, приятел! Няма да избягаш, дебел кашон! Йес бе! Как? Как друг го уби? Човек, ти е баваш и се пръснах го и друг го уби! Бързо, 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 аз съм на вторият етаж, точно в стаята, в която умрях. Бързо към кенефите, бързо към кенефите. Какво ще станем, като отидем в туалетните? Бъгнах двама някакви тук аутиста. Затваряйте вратите. Ела в мъжката, в мъжката. Ами аз съм чайник, бе, човек, къде съм? Ето, ето тук съм. Добре, и къде ще отидеш? Ми искам да стана първо на нещо нормално. И след това да се качете тук отгоре. Добре, стой, чакай. Бе, стой, бе, искам да се спаса аз. Чакай, как ти ще се спасиш, бе, стой? Махни се, бе, човек. Добре, аз съм спасен. Човек! А! Виж къде застанах, само че не се виждам. Бе, как да се качи там горе, ми кажи. Да. Добре, пази ме, пази ме, застани пред мен. Бъди моята защита. Някой ще ни застреля сега. Изглеждаме се едно сме наистина стокови, така че мисля, че няма да е голям проблем. А да, много сме стокови, под нас има същите, само че пъснати. Виж то, виж от другите страни. Чакай! Добре, ние така наистина изглеждаме много естествено. Никойто сега не ни е закачал. Човек, като гледам туалетната и знаеш как ми сходи до туалета. Цър, цър, цър. Ще те убия! Аз рискувам. Браво, мръдна точно когато някой отвори вратата. Кажи ми къде е това. Чакай, в другата туалетна е. Бате, иска да скочи отгоре. Това е добра идея, ние можем да си менкаме туалетните бързо. Искаш да ти покажа? Гере. Аз не мога, защото съм гигантска. Мале, къде изпаднах? Аз съм на много тъпо място. Виждам те, ама. Остават 10 секунди, знаеш какво? Аз ще изляза. Аз съм вече с всяко едно място. Къде си? Виж, погледни. О! Мале, като някой автомат си горе застанал. Мале, хора, спечелихме цял рунд. Аз съм хартиеното чудовище вече. Добре. Спечелихме цял рунд, визейки в туалетната. Аз съм на втория етаж и мисля този път да бъда малко по-активен. Окей, и да не виси в туалетна. Не мога да затворя вратата след себе. Ще бъда зелка, която има план. Чакай, това ли си? Ти бургера ли си?
Не. Хайде! Човек, не мога да се кача! О, не! Ще взема да умра сега. Не си единствен, аз не мога да се кача. Човек, не мога да повярвам. Окей, аз станах една обикновена кутийка, която си седи ето така. Човек, не мога спокойно да се кача, аз имам голямата хартия. О, не! Ало? Има някакъв тук. Проверява точно кутийките! Така, ще се опитам да му се измъкна. Ох, застанах в храста. Дали някой ще види кутийка в храста? Уууу! Така, подминават ме. Още ме подминават. Чудесно! Ела ми на гости, ако искаш. Чакай, ще се опитам. Къде си? Мъжката туалетна. Ау, аз трябва да премина цялата карта, за да дойда до теб. Чакай. Нищо, аз в момента гледам в мутвака. Добре, хора, започваме мисия посещение на монстъра. Станахме на шише. Така, леко. От тук. Никой не гледа. Хоп. По стената. Бавно, плавно. Леко. Монстре, идвам. В мъжката. Влизам. Затварям. В... Идва! Мале! Йо, дай! Ще умреш! Не! Бързо! Не! Той ме уби с граната! Как може да жертваш цяла граната за... А, монстър, аз те виждам! Стой там! Стой там! Той е сляп! Аз до сега оцелявах няколко пъти и го направих. Добре, сериозно ли не те виждат? Да. Ако беше с по-малко нещо, ще да ти е по-лесно обаче. Той изобщо не си вдига камерата на там. Той гледа забит в земята. Знам. О, браво, монстре. Ох, колко гадно ме пръсна тази накрая. Все пак постигнах целта си, а тя беше да отида до монстра. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!